Парк? Да. Искаме парк, да. Имаме дете, имаме куче, искаме да го разхождаме. Не, че в Мола не можем, реално парка е много по-добре. В центъра на града реално няма много паркове. Сигурно не трябва да има мол. По средата на центъра, може би някаква градинка или някакъв парк. Голям хотел, парзалка, може парк, може да стане като градинка. Тук едно игрище да има, тук също и там още едно. Като морската градина, нещо такова може да стане тук. Брусовата градина може да стане. Било много добре да стане, да е парково място, с пейки, зелена. Според мен трябва да е парк там. Самите сгради, които са около, те оформят това пространство като по естествен начин, като площад. Дупката трябва да бъде културен център. За мен една градинка тук ще бъде страхотно нещо. Парк. Искам да има парк с лятно кино. Според мен ще е хубаво да има някакъв парк там. Зеленено, като парк или място за игра на децата. Една хубава градина. Децата ни израснаха и тая дупка беше тук, водих кучето и само жабите. Квак, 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 квак. Искам парк с катерушки, с парзалка.